Така. Добре. Чувате ме, нали? Да, Добре, супер, супер. Така, днес ще бъде бързо. Няма да е много опит цялото нещо. Мисля, ще кажа общи приказки за курса и общи приказки като цяло за нещата, свързани с програмиране, които ще правим и следователно каквото бихте могли да правите след курса. И това ще е. Предполагам, че за час ще свърша плюс-минус някакви минути. Аз като го тествах беше по-малко час, ще видим сега колко ще бъде цялото нещо. Така, първо, това съм аз. Трета година съм информатика и за първа година вода ОП практикум. И това е като цяло. Nothing much. А, Това са каналите, по които можете да контактувате с мене. Гледам, че не съм си написал Discord-а, ще го напиша после. Това ми е мейла. По Messenger можете да ми пишете, по Twitter ако искате, по каквото решите като цяло. А, опа, така. По принцип ще избягвам PowerPoint, защото даже там като отидеш на линка, не се цъка самия линк. В смисъл, това не става по някаква причина. Как ти да е? Това нещо тук е линка за лекциите. Ето тук ще бъдат. Ще има плейлист опа. Да, ще има тук плейлист, който ще е свързан с ООП-то. Ще ги качвам лекциите, ще ги записвам. Това предполагам, че всеки асистент ще го прави. Не виждам причина това да не го прави някой от асистентите. А, така, няколко приказки само за курса да кажа. Курса е допълнителна дисциплина, не е задължителна. Така че ако някой счита, че не му се кара този курс практикума, може да не го кара. Може само да го слуша, няма да правят разлика между хора, които го слушат курса и хора, които са го записали, така че няма проблеми с цялото нещо. И нещата с оценяването, предполагам, че CMG ви ги е казал, линка е тук. Мисля, че в Moodle имаше линк за това нещо. Няма да видим дали има линк тук. Форма за провеждане. Да, има план. Добре, това е план как ще се кара курса. Добре, има схема за оценяване. Да, имате и линк с как ще се оценява. Но с няколко думи. Практикума ще имате проект, който е задължителен. Практикума мисля, че е проекта мисля, че е задължителен и на самия курс по ОП. Така че тук няма нищо уникално. Контролните, които ги правите на... аз пък казах СЕДБ май. Добре, ОП. Проект мисля, че имате и на ОП курса, ще имате и на практикум, който няма нужда да са два, само един трябва да направите. Ако искате, правете два. Нали? Feel free to do whatever you want. Само ние трябва да сме съгласни с вашите гениални идеи. Двете контролни, които ще правите на OP курса, ще ви ги присланчим и тук като част от оценката. Нали, ви виждате, че дават някакви точки. И ще имате някакво допълнително контролно, което ще бъде просто в някои от дните, които ви е първото контролно по ОП или второто контролно. Така. Здрасти, Симо. В момента обяснявам как ще се случва нещата с ОП практикум спрямо оценяване. Като цяло, това, което се различава практикум от самия ОП курс е, че имате това нещо.
Тоест, с други думи, курсът ви е горе-долу, ако се справяте добре по ОП, ще се справите тук също супер. Ти имате само едно бонус нещо, така че ако искате повече като упражнение спрямо ОП или като цяло трябва да изкарате два практикума, докато се специалност информатика, можете да го запишете курса и така. Записването, първата част е до първо класиране до 26-ти, можете да се записате на второ, това няма някакво значение, но само напомням, че записването с крайния срок му наближава. И това е смисъл, оценяването, мисля, че сте го видели. Това е като цяло как ще бъде. 30, от 34 нагоре шестица, което гледах, че е 85%. Това спрямо това, което съм забелязал аз в EMI, 80-85% ти е за шестица, така че мисля, че нещата са си окей. И така, нещо да попитате спрямо практикума, специално спрямо административни неща. Добре, окей. Ако имате някакви неща, можете да питате където пожелаете. Ще напиша и Discord после. Можете да ходите при който асистент искате. Няма нужда да ходите при мене. Няма нужда и да ми присъствате както в момента сте. Аз ще ги записвам нещата. Няма да съм по-пристрастен към хора, които ми ходят в момента и хора, които ми гледат онлайн. Аз даже повечето неща си ги гледам онлайн. Сега ще ми е приятно да ми идват хора, за да не си говоря сам, нали? Така че ще го оценявам малко или много това. Но това ще е. Ако ви е по-удобно да си гледате на запис нещата с по-бърза скорост, аз принципно си ги гледам с по-бърза скорост на нещата, защото от време на време виждам, че могат да се движат по-бързо или съответно искам да е по-бавно. Можете това да го правите. Като цяло, както си прецените с цялото нещо. Така, и дисклеймера, който го бях казал в началото. Да, дисклеймера, който го бях казал в началото. Сега ще говоря някакви общи приказки. Ако някой не му се слуша това, it's okay да не го слуша. Като цяло ще кажа неща, които гледам мои колеги трети курс и четвърти курс. Все още не са ги осъзнали и може би е хубаво това да се осъзнае възможно най-рано. Така, that's it. Първо, поздравления за хората, които успяха да си вземат линейната алгебра при този човек. За нещастие, мисля, че сте видели, че ще имате и висша алгебра и мисля, че вече сте карали при Гузев, мисля, че ви е асистента. Това е сиквела, който никой не иска, но все пак се случва. Така че ще ви е гадно още един семестър с Божилов, ако някой не се кефи на Божилов. Аз съм бил асистент, прочем, така че да. Учете си на време. Знам, че би било хубаво ОП-то да ви е най-тежкият курс. Ама ще имате неща като висша алгебра и дискретни структури при този човек. Така че ви съветвам да не протаквате ученето до последния момент, защото и по двата предмета ще имате разписване на теми. При Gandalf може да е по-лесно, защото си събирате самите неща, които ще ги разписвате и горе-долу това са ви безплатни точки. Ама при Минко всичко е произволно, така че е хубаво нещата да не ги протаквате, защото темите са доста дълги и така. Ако желаете да ме питате неща по дискретни, висша алгебра, даже и по ОП, защото съм бил асистент все пак там, можете да ме питате, ако искате да ви правя някакви допълнителни it's okay, стига да съм компетентен по самата тема. И така, това е. Добре, сега. Това, което искам да ви поговоря за някаква ориентираност прямо какво с програмиране искате да се занимавате, защото
нали, ние хубаво учим C++, ама 90% от вас най-вероятно няма да ползват C++, по проста причина, че не защото C++ е лош програмен език. Той е лош, той е ужасен даже, но просто е, че за повечето неща не се изискват това, в което C++ е силен. И съответно бихте могли да видите някакви други програмни езици, други технологии, които може да са неща, които може би ви допадат повече, отколкото C++. Има си причини да се учи в EMI, това ще го кажа после, ако не за права. И това е. Ще го говорим стъпка по стъпка. Basically, това е положението, което аз забелязах първия семестър, като влязах в EMI, че е цялото нещо. От нищо се случват 20 000 неща, особено с Асия по геометрия. Ние на втория месец вече имахме 4 допълнителни лекции с нея, защото тя казаше, че няма време за нещо. Не знам дали при вас Асия е била така, но при мен беше така. Впрочем, ако искате да говорите, можете да говорите, нали? Няма нужда само да пишете. Ако ви е удобно само да пишете, можете и това да правите, както си прецените. Просто нали, да не си мислите, че налагам някакъв монолог от моя страна. Би било по-приятно да има и да не говоря само аз. Така, добре. За да говорим за някакво разделение между някакви готини неща, които бихте искали да правите, примерно web development, machine learning или game development, за които ще стане дума малко по-късничко. Трябва да има хубаво разделение, какви са програмните езици като цяло. Сега те могат да се разделят на 20 000 вида, защото някакви пичове просто седат и пишат дипломни работи, как един програмен език има това свойство, друг няма това свойство. Но едно от главните разделения, които може да има някога, които можем да направим е дали езика е интерпретируем или такъв, който е компилира се. Така, компилиращите езици, вие вече сте срещали такъв, това е C++. Това, което главно се характеризират езици като компилиращи, в частност C++, е, че пишете някакъв код. Този код се превежда до множество от инструкции и тези инструкции, които са на някакъв машинен език като асемблер, се дават на вашето CPU и то ги изпълнява като един добър елф. Интерпретируемите езици от своя страна, това, което е готиното при тях, е, че за разлика от compiled languages, е, че те не са зависими от каква ти е машината, на която пишеш код. Защото все пак компилиращите езици като C++ са зависими върху каква машина си пускаш кода. Защото ако си пуснеш C++ на Windows или пази Боже на Linux или на Mac, нещата, които се изпълняват, времето, което може би ще трябва за цялото нещо, ще е различно. Или пък на конзоли като Xbox или PlayStation. Интерпретируемите езици, това, което се случва при тях е, че реално се симулира тази машина с машинни инструкции с CPU. Това, което се прави е, че кодът ти се превръща до това фенси нещо, което се казва bytecode. И това нещо bytecode са някакви виртуални инструкции, които ги даваш на виртуалната машина, която е като виртуално CPU, което изпълнява това, което ти вършиш. Предимство при тях е, както казах, може да се пуска на каквато искаш машина в общия случай и съответно ако правиш някаква промяна по време на действие на цялото нещо, това може да се случи веднага. Няма нужда, примерно имаш така. Примерно имаш for int
равно на 0 и по-малко от 10 плюс и. И тук правиш нещо. Do something. И тук, ако искаш, примерно, това да почне от 1, това в интерпретируемите езици, това можеш да го направиш без да спираш програмата и да я компилираш и пак да я пускаш. Което в някои случаи е доста полезно, ако трябва да пускате някакъв супер гигантски проект, защото принципно един C++ проект може да се компилира към средно около 50 минути, за зависимост от колко е голямо цялото нещо. Да, мисъл, не е много приятно цялото нещо. Тук съм ви дал линк към втори опит. Да. Тук съм ви дал линк към... Тук съм ви дал линк за каква е разликата между компилатор и интерпретатор. Ако на някой му е интересно това да го гледа, може да го гледа. Пак казвам, презентацията, която ви представям в момента, е просто за някаква обща култура и да ви даде някакви насоки, ако се чуете с какво да се занимавате спрямо допълнителни неща, защото може би Феми не ти казва толкова в пряк текст тези неща. Съответно, ако имате някакви въпроси, можете пак да ги задавате, можете да ме прекъсвате по всяко време, или ако бързам, или ако нещо не ми се разбира. Така. Другите разделения, които можем да кажем, са дали е декларативен, дали е функционален, дали е нашето нещо, което ще го обсъждаме 5 месеца, дали е обектно ориентиран и съответно дали е императивен. Императивен е това, което вече сте срещали по UP-то с C++. Пишете някакъв код, това се превежда до някакви инструкции, които се изпълняват, които манипулират някакви адреси в паметта, изпълнявайки някакви операции. Декларативните езици са горе-долу като ваш роднина, който е чул, че вие учите компютърни науки, който ти има някакъв проблем с компютъра и просто ти казва: Жоре, ти учиш компютър, айде, защото учиш компютър, да ми оправиш моя проблем с компютъра, независимо, че ти може би не учиш ваш компютър, нали? Мисля, декларативните езици, това, което се случва при тях, е, че искаш нещо да се изпълни, не ти пука това как ще се изпълни на ниско ниво, просто искаш това да се изпълни. Примерно искаш от някакъв масив да изведе всички числа, които имат някакво свойство, примерно да са прости. Тебе не ти пука това за какво време ще се изпълни, не ти пука как ще се изпълни, искаш просто това да се изпълни. И това реално е характеризацията на декларативните. Те се наричат декларативни, защото все едно пишеш примерно български или английски. Мисъл, ясно е това, което правиш само като го напишеш кода. Друго нещо е функционалите. Там готиното нещо при тях е, че като викаш една функция, колкото пъти да я викаш, няма да имаш някакъв страничен ефект, като я викаш. Защото, примерно, ние в нашия случай, като имаме нещо на C++, примерно имаме void full с който приема някакво A. И това, което можем да правим е да го cout това и после това да го увеличим с единица. Добре, сега това нещо, като я викаш тая функция, примерно в мейна. Така, и примерно това го викнеш в мейна с int b равно на 42 и викаш бето. Сега това нещо, което ще се изпълни, че като го викнеш това, ще изпринти съответно 42 и ще увеличи ато. Т.е. в нашия случай бето. И съответно това, ако пак го викна, ще изпринти 43, после ще го увеличи на 44. Сега това функционалното му казва, че е страничен ефект, защото променяш нещо в твоя свят. В нашия случай бето му променяш неговата стойност и като викнеш тая функция пак,
м, се връщат резултат, който не е бил този, който е бил първия път. Готиното нещо при функциите, които няма страничен ефект е, че примерно можеш да викнеш една функция 20 000 пъти и 20 000 пъти ще има абсолютно един и същ резултат. That's it. Ако на някои тези неща са му интересни, може да ги задълбае. Имаме курс по функционално. Ние от информатика го имаме трети курс първия семестър, ККН го имат втори курс първия семестър. Декларативен език по логическо програмиране, втората половина от курса ще учите един такъв език, който се казва пролог, който ще разгледате това нещо. И това е. Друго последно разделение, което ще кажа, са езотерични езици. Това не знам на български дали има такава дума, но на английски е такъв терминал. Това са езици, които са пълната загуба на време и са най-голямата трошина, която програмисти са могли да създадат някога. Примерно има един такъв, който се казва Intercol, който което става е, че се молиш на компилатора, той да ти направи това нещо, което ти искаш от него. И съответно, ако се молиш достатъчно, ако не се молиш достатъчен брой пъти, ще ти каже, че ти си ужасен човек и няма да ти компилира кода. Ако се молиш прекалено много, ще ти каже, не ми се махи се, няма да ти компилирам кода. Има други такива неща като BrainFuck. BrainFuck просто имаш... BrainFuck представлява това нещо. BrainFuck имаш тези символи и от тези символи пишеш код. В смисъл Hello World се пише по този начин. Което е изключително ужасно нещо, но показва, че може да се създаде и такава тъпотия. И другото нещо, което иска да кажа е Shakespeare Programming Language. Там пишеш буквално някакви драми. Мисъл, кода представлява това нещо. Имаш актове, имаш сцени и се пише някакъв текст, който компилатора пресова по някакъв си начин тая информация и разбира какво трябва да се направи. Само за пример, това нещо тук, не знам колко го виждате цялото нещо, това нещо тук е пример за Hello World. Така, има и такива програмни езици, не е всички. Както забелязват, тези три не са програмни езици, които да се ползват някъде, просто са езици, които са направени за тровщина. Но все пак исках да изкажа факта, че има и такива неща. Така. Добре, тези програмни езици за какво можем да ги ползваме, ще кажа някакви от основните бранчове за тези неща. Първо нещо, което стана доста популярно, защото има една малка държава като Китай, е програмирането за телефони на някакви неща като прости програми до някакви големи игри. Основни технологии тук, ако искате с това да се занимавате, повечето от вас най-вероятно имат Android, така че вашето нещо, ако искате с такова нещо да се занимавате, е Android Studio. Трябва да видите как се програмира първо на Java. Ако съответно сте Microsoft фенбой като мене, има един програмен език, който се казва C-Sharp, който се бие много с Java, макар че Java в последните 10 години доста дърпа пред C-Sharp за моя жалост. Но там има също такава технология, с която можете това да го правите. Тя се казва Xamarin. Xamarin готиното нещо е, че можете да пишете за абсолютно всякакви платформи. Било то за iOS, било то за
Android, било то за нещо, което мисля, че вече хората не го помнят, като Windows Phone. Така. И съответно, ако искате специални неща за Apple, там е по-чано, защото легално за да пишеш неща трябва да имаш Mac и съответно Apple-ски продукт, мисля, че баш трябва да си имаш iPhone, ако искаш да пишеш нещо за iPhone. Защото Apple няма някаква причина, освен че си искат money. Така, ако си се замисляли какво горе-долу ви трябва за Mobile Development, това са едни от основните средства за тези неща. После вие трябва да си ги проучите. Аз съм писал на Xamarin някакви неща, като бях 9 клас, но от тогава не съм писал, защото не съм бил толкова фен на тези неща. В смисъл аз тогава имах Windows Phone, защото аз бях тези хора, които вярваха, че Windows Phone е доста яко нещо и все още го считам. Но Бил Гейтс закъсня с плюс-минус 10 години да навлезе в бранша и съответно Windows Phone умря. Но да, аз съм писал на Xamarin, Java с Android Studio не съм писал нещо, само съм писал на Java. За Apple не. Така, друго нещо, което пак е важно, е Web Development. Ако има хора, които биха се зарибили по това нещо. Неща, които можете да правите свързани с Web Development, примерно фронтенда, това, което се вижда пред тебе, нали, като е този сайт. Това, което се вижда зад тебе като бекенд, което тук всъщност няма да ми се покаже, но бекенда е цялата логика, която се случва, като примерно аз пиша на някой от моите преподаватели или искам да се запиша за някой курс, като цяло логиката е свързана с един сървър. Повечето неща свързани с Web Development са неща от вида на аутсорсинг. Аутсорсинг е клиентът ти казва, аз искам да направя продукт, който може да се използва за футболни играчи, примерно, и ти трябва да разбереш клиента какво има предвид и ти да напишеш софтуер, който прави това, което клиентът казва. Аутсорсинг са неща, които повече клиента идва и казва, аз искам това да ми направиш, и той пич казва, окей, аз ще ти направя това. Основни езици, които главно се използват в Web Development са JavaScript. Ако искате да пишете някакъв сървър, напоследък Go и Python доста дърпат. И съответно за фронтенд HTML, CSS и JavaScript. Тук съм сложил Hacksoft като една българска компания, която пише аутсорсинг на Python, която се занимава с аутсорсинг на Python и една от добрите български компании. Предполагам, че някъде два са я чували. Друго нещо пак свързано с Web Development е Single Page Application. Това са пак някакви сайтчета. Просто че са сайтове, които няма нужда като отваряш нова страница, цялото нещо да се презарежда. Примерно, ако аз тук имам някакъв текст, като това, ако цъкна някоя страница, вие че този текст си остава тук. Това, което е якото при Single Page Application е, че това, което имаш като информация, която аз като клиент я имам, на една страница се пази. И ако примерно правя някаква игра в браузър, нали, аз примерно мога да имам някаква информация, като някой се стреля с някой и паза кръвта на мене. И сега ако
отида на опциите, искам да ми се запази и информацията на колко съм кръв, нали? Та, да, single page application са полезни, като искаш цялото нещо да не се презарежда на отново. Примери за такова нещо, Facebook е такова нещо, Messenger е такова нещо, YouTube е такова нещо, Gmail също е такова нещо и Twitter. Facebook, YouTube и Gmail преди не бяха такива, защото single page application станаха популярни в последните 10 години, мисля, че някъде. Горе-долу. Защото Facebook май на 10 години. Добре, по-малко 10 години. И ако искате да си правите някакви такива неща, главно технологиите за тези неща, които бихте искали да проучите, една от тези трите, примерно React.js, това е технологията на Facebook, с нея Facebook са си правили Facebook, Vue.js е друга, AngularJS е друга и Node.js е технология на JavaScript, с която можете да си правите конзолни приложения. Това, което е яко, ако някой се зареби по JavaScript, било то с сървърни неща или single page application, защото трите технологии тук, нали, Node.js, React, Vue и Angular всъщност 4, лягат върху JavaScript. Ако някой се зареби по JavaScript, може да има доста голям набор от ресурси, които може да ползва за доста неща. Готиното нещо на Node.js е, че можеш да използваш JavaScript като C++ горе-долу, защото кода, който го компилираш, принципно JavaScript се компилира тук в браузър. И тук мога да напиша Varay Trava 42 и тук му да го принтна. JavaScript принципно той е интерпретируем език. Аз не дадах примери за такива, но да, JavaScript е такъв. С Node.js можете JavaScript вместо да го пускате в браузър, можете да го пускате на една конзола, както C++ го пускате, и ако желаете нещо да правите този сорт, спокойно можете да си го направите. Примерно, аз имам такъв проект, който си бях писал преди време. Ако някой е чувал една игра, която се казва Hearthstone, basically карти, които имат някакви специални неща. Мисля, че думата за такива неща беше TGI или нещо този сорт. Не, TGC май беше, но както и да е. Аз съм си писал такова нещо и съм го писал с Node.js главно. И така, ако желаете нещо да правите с тези неща, спокойно можете да си направите. Вие виждате, че аз съм успял, така че вие бихте могли. Така, добре. Нещо да попитате, то не би трябвало да имате нещо да попитате, защото говоря общи неща, но все пак. Добре, няма. Гледам, че е 59. Ако искате, можем да направим почивка. Ако искате да си починете, ако не искате, има още 5 слайда и си ходим. Както прецените, ако не кажете нещо, ще починем до 15, тъй че... Без почивка. Добре, другите? Без. Добре. Ако някой иска почивка, нека да каже. Ако има само един човек, ще да правим почивка. Добре. Друго нещо, ясно е, че Machine Learning е доста популярен. Python е вашия най-добър приятел за тези неща. Python, между другото, е много готин програмен език, защото както беше казал един приятел, Python е програмния език за джентълмени. Защото, за да можеш да пишеш хубав Python, трябва да се научиш да пишеш хубав код.
Защото Python няма неща като къдри скоби, както има един C++ проект. Там много от нещата са ти зависими как си ги подравнил. Примерно в нашия случай, в Python има значение дали това съм го написал тук или тук или тук. И примерно като имам някакъв if statement, в нашия случай си пишем нещо и пишем така тези неща. В C++ това мога да го напиша така, даже ако имам само един ред, мога да го напиша и така. В Python обаче не мога това да го напиша така, точно, или така, просто няма да ти се компилира самото нещо. Затова, ако можеш да пишеш Python, реално можеш да пишеш и хубав четим код. Ето е доста хубаво нещо. Това го бях отворил, за да показвам някакъв пример, ама няма нещо. Така, ако искате machine learning, аз реално не съм се занимавал с machine learning и за това тук не мога да говоря много. Дал съм някакви линкове за неща, които са свързани с machine learning, които съм гледал аз, или са свързани с философските неща с изкуствен интелект. Ако желаете да се занимавате с machine learning, Python е вашия приятел и така. И последното нещо, мисля, свързано с бранчове е Game Development, това, което аз го правя като хоби в момента. Противно на много неща, които майка ти, баща ти, там други роднини са ти казали, като им кажеш, че аз искам да ставам програмист, защото искам да правя и игри. Game Development е доста силна индустрия за пари. За пример, тук съм си извадил някаква статистика. Това е ревенюто, което за 2021 е направила индустрията за игри. Обърнете внимание, че е 180 милиарда. Индустрията за филми е направила 51, което значи, че видеоигрите превъзхождат 3 пъти повече самата индустрия за филми. Така че ако гоните неща като money, може би можете тук да се насочите. Обаче нещата са тежки, защото трябва да пишеш на C++. C++ казахме, че не е много хубав програмен език. Не е много хубав програмен език, защото е най-добрият начин, по който да се застреляш сам в кръка. Даже толкова хората са приели факти, че C++ е проблематичен, че даже имаше някакъв сайт, който хората се състезават за да напишат най-грозния код на C++, който може да се компилира. Не да напишат код с най-голямата грешка, която C++ може да ти даде. Защото предполагам ви се е случвало да напишете нещо и да имате грешка, която да е от рода на 1000 реда код, която нищо не ти казва. В Game Development се ползва C++, защото C++ неговата сила е в бързодействието, което дава, защото имаш тази голяма свобода да се застреляш сам в кръка. Понеже имаш тая голяма свобода, неща като бързо да се случват някакви действия са имплементируеми през C++. Ако желаете такова нещо да правите, има неща баш като програмист.
Ако желаете да правите някакви неща, като да правите карти, тези карти да има някъде пошенки, да има някакви чудовища, с които да се младите, гейм дизайнер, макар и да няма програмиране там, хората искат от тебе да имаш примерно диплома по компютър сайенс, защото компютърните науки първо ти дават някакво логическо мислене, второ, че има някакви малки неща, които изискват да пишеш код, защото има някакви специални работи, няма да навлизам сега в подробност. Не за всички това е тяхното нещо. И други неща, които използват C++, са неща като, примерно, ракетите на SpaceX. Там имат софтуер за колко рива всяка секунда да се пуска. На Boeing също техния софтуер за самолети също работи върху C++. Автономните коли, на български не знам точно така е термина, но те също използват софтуер за C++. Като цяло неща, които са по-реален софтуер, които искат да имаш пълен контрол върху нещата, лягат върху C++. И така. Това е за тези неща. Друго, което предполагам, че Сеймаджи ви го е казал за 20 път, че математиката в програмирането е доста важна. Бих искал и аз да го натъртатваш, защото аз споменах доста бранчове. Да, някои от тях не ти трябва математика, сега няма се лъжем. Примерно в Mobile Development почти не се ползва математика. Web Development, ако правиш фронтенд, също няма нужда да ползваш математика. Но математиката е доста полезно нещо, ако желаеш да правиш неща, които има повече мисъл и няма толкова да пишеш код като някаква маймуна, защото всеки може да пише на Word. Програмирането не е само да пишеш в твоя Word, който може да е Visual Studio или Vim или Emacs или каквото там сте чували като текстови едитори, е да решаваш някакви проблеми, които да ги разбиваш на някакви мини проблеми, да виждаш някаква връзка между тях и да знаеш как да подходиш към всеки, било то с някакъв алгоритъм, който ти е казал Минко или Божилов, било то с някаква интуиция, която са ти дали тези хора, или да си даваш собствен алгоритъм, както ще правите по дискретни структури, по дизайн и анализ, по AI, което ще учите следващия семестър. Така че не е само да намирате хиксове, да пресмятате 2 на 22, защото мисля, че първия семестър тук в ФЕМИ сте видели, че математиката няма нищо общо с училищната математика. Дали училищната математика трябва да се промени е коренно различен въпрос, който не ми се навлиза, защото е доста сложен спор. Но математиката си се ползва. Ако искате machine learning, там има много линейна алгебра, DIS, статистика има, графи има, т.е. графи са неща, които ще учите по дискретни структури, ако не сте ги чували. Game development, там симулирате реален свят, така че трябва ви линейна алгебра, трябва ви физика даже на моменти, даже не на моменти, а доста. Трябва ви също неща като DIS или геометрия. Сега не е толкова с неща от DIS, но неща по геометрия са доста полезни. И неща, които сте виждали на някакви филми. Това са специални ефекти, които има софтуер за тях. Един от най-прочутия софтуер за тях е една българска компания. Предполагам, имат хора, които са ги чували. Те се казват Chaos Group. И те правят софтуер за такива CGI симулации. Те даже преди 3 години, някъде 4-5, не съм много сигурен колко, но беше там някъде, бяха взели Оскар
за най-добри специални ефекти, които се ползват в филмовата индустрия. Ако съответно такива неща с CGI ви кефят, нещата свързани с Game Development са абсолютно същите неща с CGI. Даже и нещата свързани с ракетите на SpaceX, ако някой желая да ходи в САЩ да се занимава с това. Даже Илон Мъск беше казал в твит, в Twitter някой го беше питал, какво трябва да уча и да правя, за да се подготвя за да работя при тебе, и той беше отговорил на пича почни да правиш и игри. Така, ако желаете някакви повече неща, които са свързани с бързо изпълнение на кода и да ги изпипвате, да ги оптимизирате, нещата с CGI, Game Development, каквото казах преди малко, са вашите неща, но трябва да се занимавате още с C++. Аз лично най-много кефа на C-Sharp като програмен език, но примерно за Game Development аз не мога толкова да го ползвам. Да, има една технология, с която можеш да разработваш неща с C-Sharp, но не е толкова силна, колкото нещата, които ти предлагат с C++. Ако някой не е съгласен, че математиката му трябва, да, съм линк към една статия на един мой познат, ако желаят да я прочете. Пак казвам, това не е много задължително. Тая презентация ще ви я кача някъде, още не знам къде да ви я кача. Така, това е последния слайд. Качил съм и някакви толкова, ако желаете да видите някакви неща като хора, които качил съм лекции и статии, които аз като прохождах в програмирането ми се сториха полезни и мотивиращи, готини, така че ако някой желая нещо тези неща да види, може да ги види. И това е от мене. Ако някой желая нещо да пита, сега е времето. И така. И иначе можем да си ходим. Така да е. И така, това е. Някой нещо да пита за курса, за това, което говорих в момента. Тея неща ви ги казвам с идея, ако някой се чуди, нали, аз супер сад съм влязъл в EMI, трябва да уча C++. За какво ми е C++? Вие виждате, че има доста бранчове, които не ползват C в C++. Само един аз споделих, който има C++, и това е бранч, дето е свързан с Game Development и неща на Илон Мъск. Нали? И CGI, терминът там е реална система, ако някой му се задълбава в тези неща, но това не е толкова важно. Има други неща, които не използват C++, и ако примерно го чувствате, че C++ не е вашия програмен език, има доста други. Казах за Python, C-Sharp, Java, за всеки от тях казах, че е силен в нещо. И по силен в нещо имам предвид, че е доста по-приятно да се пише при него. И съответно сега, ако гоните някакъв перформанс, C++ ще е вашето нещо, но пак казвам, че доста често не се гони перформанс и затова можеш да си позволиш да не го правиш това. Даже в това нещо, което съм го качил, това пак е на човек, който съм пратил една статия, дето бях. Аз тук съм пратил статия свързана с математиката, що е полезна в програмирането. Това е негова лекция, която е водил на HackConf, която се казва как програмирането на ниско ниво ни прави по-добри програмисти на високо ниво. Като има предвид, защо като програмираш на C++, ще си по-добър програмист на друг програмен език. И това е причината да учим в FEMI точно C++. Така.
Като цяло баз и дето беше да кажа това като насочване, ако нещо тези неща ви се струва по-впечатляващо, отколкото да се занимавате с C++, можете сега да почнете да се занимавате, ако някой от вас има свободно време, нали, ако не работи или такива неща. И съответно, като дойде времето за избираеми дисциплини, можете да проучите какви набори от алтернативи в FMI ви предлага с тези неща, защото за всичко, което казах, има съответно дисциплини, така че нали, FMI силата му е, че има 1000 избираеми дисциплини за абсолютно всяко нещо и ти дава свобода да си записваш колкото искаш, когато искаш, така че тук си е вашата воля да се насочите към нещо тези неща и да ги правите. Аз тези неща, които ви изброих, съм правил неща само нали, с Game Development и Single Page и с Web Development. И това е, да. Така, ако желаете нещо да питайте, другия, че аз само ще се повтарям, тъй че можем да си ходим. И аз да спра за записа вече. Чао на хората, които ще гледат записа.